Кой? Едно Митоше. Ама и такива чуди разиграват на родителите и те ви се връзват. Да ти кажа, да, разчупваме стрес. А стресирани си не са. Никой не е живял толкова години, колкото аз Нали? и прадядо ми. Другите всичките млади са починали. Да, бабе. Около 59-60 години. Да. Майка ми 80 години изкара, ама баща ми на 59 години горкия. Еми, така му е било писано, бабе. Обща шега Да. или общо мото или... Има обаче не мога да го кажа, защото доктор Драмеджиева ще ни се убеди жестоко. Защо толкова ли е? Да. Мъже на летището в... къде беше Софията? Къде беше? Дали беше в Амстердам? Каза, че сме държим като разведени. Докато не се тежък. Много мразещи се двама хора. Да, като са брутален развод.